Брат, случва ли ти се да се говори с мацка и изведнъж тишина, стоиш, чуди се какво да кажеш и колкото повече го мислиш, толкова по-неловко става. Спокойно, това е напълно нормално и в това видео ще ти покажа как да не ти свършват темите с жените и в края на видеото ще ти споделя един хак, който съм открил и можеш да го използваш навсякъде, на улицата, пар, в дискотека и той ще помогне никога да не ти свършват темите с жените и да избегнеш много неловки моменти, така че гледай до края. Първо разбери нещо важно, не е нормално да говориш постоянно и е нормално да нямаш какво да кажеш. Замисли се, дори с най-добрите си приятели има моменти, в които просто сте чил и не си говорите и това на никой не е странно. Същото и с мацките. Ако се мъчиш постоянно нещо да казваш, се напъваш, ще се напрегне, тя ще го усети, така че приеми паузата като нещо нормално, защото те са проблем само и единствено ако ти си мислиш, че са проблем и става странно и ще стане неловко, ако ти си неловък и странен и тя усети през тебе, че е неловко и странно. Второто нещо, което ще ти помогне много да не ти свършват темите на разговор е да свалиш летвата за това, което трябва да кажеш. Голям капан, в който падат повечето мъже е мисълта: о, това не е достатъчно интересно и няма да го кажа. Но ти така се вкараш в главата си, почваш да премисляш и накрая се блокираш, а истината е, че няма значение какво казваш, а има значение как го казваш. Емоцията и увереността за думите ти е това, което има значение, защото едно и също изречение и един и същи лав може да изглежда по два различни начина. В единия случай тя може да си каже: о, този е мега задръстен, а в другия случай, като кажеш по друг начин, със самочувствие, увереност и спокойствие, тя да се каже: мале, той е супер уверен, е супер готин пич. Вали летвата, не се опитвай да впечатляваш. Когато се освободиш от това напрежение, има голям шанс темите да започнат да идват сами. И сега ще ти обясня. Помисли отново как с най-добрите си приятели. Там си отпуснат, говориш без филтър и това нещо ще вкара в флоу. Този флоу те кара постоянно да имаш какво да кажеш, разговора стече натурално, не го премисляш изобщо. Така че пренеси това също нещо с мацките. Когато го пренесеш, ще видиш промяна, защото ако се опитваш да впечатлиш, ще си блокиран, няма да имаш теми. Те го усещат и в един момент си толкова стресиран, че просто нямаш какво да кажеш. Между другото, след малко ще ти споделя за този хак, за който говорих в началото, който ще ти помогне никога да не ти свършват темите. Аз го използвам постоянно и мога да ти кажа, че е супер лесно, защото можеш да го тренираш вкъщи и да го приложиш навън. И така, третото нещо, което почти никой не прави, пък прави огромна разлика, е това да тренираш вкъщи. Сега си някакъв да тренирам само как говоря с други хора. Малко звучи като се едно си луд. Звучи малко странно, но работи. Представи си реална ситуация с мацка. Какво би казала тя? Какво би отговорил ти? Тя ще ти каже нещо друго. Какво ще върнеш ти? Представи си целият този разговор и го тренирай. И след няколко репетиции, когато правиш това, ще разбереш, че всъщност ти много често в тези случаи имаш отговора на това, което тя казва. Ти знаеш какво да кажеш. И защо ти идва това? Защото сам вкъщи нямаш притеснение, защото тя не е пред тебе и не си стресиран. Ти го имаш натурално. И просто сега вече, когато знаеш, че ти всъщност имаш какво да кажеш на това, което тя ти казва, просто принеси това навън. И сега идва хака, за който говорих в началото. Един от най-лесните начини никога да не ти свършват темите, нарича се асоциации. За да го разберете по-лесно, ще го обясня с пример. Така че, нека да си представим мен в дискотека, заговорил съм мацка, разговорът тръгва нормално и изведнъж тишина. Нямам теми за разговор, даже и аз, Никола, няма теми за разговор. Да, на мен ми се случва напълно, нормално е това нещо, не съм извънземен. И в този момент аз ще приложа моя хак за асоциации. Виждам в случая, че да кажем момичето държи коктейл и какво ми идва на акъла? Асоциацията е: какъв е този коктейл, и ще я питам: какъв е този коктейл? Тя ще ми каже примерно джин и тоник. Повечето мъже ще спрат от тук и си кажете: баси тъпото, аз я питам нещо, тя ми отговаря тъпо, не ме пита нищо обратно, разговора приключи, но ти гледаш това видео и си една десятка за това, че го гледаш и ще ти каже какво ще направи тази десятка. Тя ще направи още една асоциация в този случай. И какво ще ми дойде на акъла? Джин и тоник. Лятно питие. Ще й каже: джин и тоник е лятно питие, а какво пиеш през зимата? Примерно. Това ще е нещо, нали, което мога да кажа в този момент. И тя в този случай може да ми отговори нещо тъпо, като сменям различни неща. Някакъв сух отговор и в този случай всички ще си кажат: тук вече наистина някакво да се каже, тя отговаря тъпо, разговора приключи, но ние с тебе.
както можеш да се досетиш, ще направим още една асоциация. И тук от това със сменянето ще ми дойде на къла нещо да го засиля към смесване и да й кажа, примерно, надявам се да не ги сменяш и смесваш на една вечер, защото на края на вечерта няма може да се прибереш, да не ми звъниш в 3-4 вечерта, да идвам да те прибирам, защото съм на беззвук. И по този начин ще вкараш хумор, ще има лекота, ще има закачка, малко ще я жегнеш, че няма да отидеш да я вземеш. И даже няма нужда да сте се разменили контактите, защото няма нужда да е логически правилно. Това с асоциациите, като го хванеш, може да го правиш и до утре. Аз, примерно, мога да го правя с часове, обаче няма смисъл, защото видеото ще стане няколко часа дълго. Но идеята е да разбереш всъщност колко лесно е това и когато го правиш вкъщи и видиш, че е лесно и че става много бързо, да го пренесеш на живо или в чат, или в социален кръг, или където поискаш. Кой не можеш да смесваш тези асоциации с флирт, с закачки, с хумор, да жегнеш малко мацката. По този начин разговорът ще стане още по-интересен, защото няма да са обикновените въпроси и отговори. Но това да можеш да направиш разговора наистина интересен е съвсем отделна тема и е за съвсем отделно видео, което може би скоро ще направя. Но ако не искаш да чакаш, линкът за нашата затворена общност е долу в описанието и тук на екрана. В момента цената е супер промоционална и месечният абонамент е по-евтин от един обяд. Така че ако не искаш някой друг да ти обира мацките, докато ти все още се чудиш какво да кажеш, можеш да влезеш при нас и да ги научиш тези неща, защото съм мега лесен човек. Гарантирам ти, че след 30 дни ще си тотално различен човек. Така че ако искаш по-добри разговори, повече мацки, повече успехи, цъкни на линка под видеото и очаквам вътре.